Здравейте хора! Взехме си от сладоледите Ice Pro. Те са български и са без захар и са протеинови. Какво сме си взели? Шоколадово брауни. Аз реално се радвам, че нямат захар. Защото не обичам много сладки неща и имам инсулинова резистентност. На шоколад мирише ли? Аз много не мога да. Той малко се е разтекал, защото седя в колата, ама мисля, че... Ти искаш да се покажеш или... Добре ли? На мен ми харесва. Много е хубав. Много ми харесва. Аз му давам 10 от 10 буквално. Добре, айде 9 от 10, защото си имам един друг любим сладолед. Ти? Става. Добре, кажи си истинското мнение. Вкусен е, но се усеща да е леко воднист вкуса. Дали не, защото седя в колата и се разтека. Не, в смисъл все едно има... Все едно сладолед умешан с треш. Не знам дали не е нарочно, защото се казва Ice Pro. Не знам, може. Иначе има 10 грама белтъци на 100 грама. Да видим като съдържание как е. Добре, аз го гледах. Само чиста съставка, Супер е. Мисля, че е добре да подкрепим българското производство, така че браво на момчето. Гледала съм от тиктоците само на 22 години. Чао от нас!